Оставка! Оставка! Над 300 души се събраха през сградата на общината в Кюстендил, за да протестират срещу новите, по-високи местни данъци и такси, които бяха въведени от началото на годината. Протестът беше организиран в социалните мрежи под наслов «Не на високите данъци». Не на високите данъци. Това е положението. Аз искам да ми бъде обяснено за какво ги плащам тия данъци. Да. Пътищата са ни на дупки, инфраструктура нулева. Селата са заринати от боклуци, водата е под всякаква критика, което, разбира се, частно дружество ли е, какво е ВИК-то на общината, не взема отношение по въпроса за какво да си платя данък, искам да знам нещо на лице, да ми покажат, ето тук са парите от твоя данък, за да ги дам. Докато в голяма, в цяла България хората гледат по някакъв начин да улеснат живота на жителите, в нашата община при тази висока инфлация се увеличават драстично данъците. Какво ще постигне с увеличението на тези данъци, господин Пълнов? Може би иска с тези пари да си плати глобите, които са ми наложени за уж закритото сметище при Радовци. Или може би някакви други далавери. В Пазарджик, единствената община, в която кмета решава да намали данъците, в нашата община, където няма работни места, младите хора са в чужбина, тук драстично вдигнаха данъците. Явно този кмет не мисли за населението. Той редовно ходи в черквата и се моли, и аз съм вярваща, но мисля, че по-добре е да мисли за хората, защото Господ вижда какво се прави. Реших да поръпя протеста, защото просто данъците не са увеличавани в града от 15 години, от 2008 година, сега се увеличават, не съм сигурен колко пъти, но да, два или три пъти се увеличават. Искам да попитам, това нормално ли е? Некой да не увеличава нещо много дълги години и накрая да ги увеличи от веднъж. Аз съм тук против това, че няма човек, който да мисли в тази община. Там има само глупави хора, които нямат образование за тази работа. Наистина заставам си за думите. Очаквате ли този протест да постигне някакъв резултат и всъщност, ако не постигне, ще продължат ли протестите? Истината е, че не очаквам да постигне никакъв резултат, просто защото човека се е окопал много жестоко и не му се мърда никъде явно. Поне до изборите, които са през октомври. Моето виждане е, че наше събиране в момента тук не би следвало да бъде обвързано само с сегашния момент, повишаване на данъците. Има доста неща, на които трябва да се погледне сериозно. Това е хигиената на населените места, това са улиците, това е осветлението, това е водата, която консумираме, която не става за нищо и наливаме по селата от чистите чешми, за да ползваме, защото това, което имаме по домовете, не струва за нищо, така че нормално е това нещо да бъде отразено и сега, за да се каже и евентуално дали ще има някакво решение, не знам, но може би някой ще си сложи една обичка някъде, която ще му послужи в бъдеще да търсят решение на тия проблеми. Включително канализацията, примерно да речем за водата, плащаме един кубик питейна вода, в тая цена са сложени и средства за канализация, само че такава в околностите на Кюстендил няма. Изключвам града, няма село, където да има решен такъв проблем. Участниците в протеста настояха решението на Общинския съвет, касащо увеличенията, да бъде преразгледано. Не може такса смет в града да е 2 промила, а за селата ги вдига на 9 промила. С какво ще платят бабите в селата тая висока такса смет? Колко пъти ще ни обслужват? В селата идват 2 пъти в месеца. Ами сега всяка седмица ли ще ни обслужват, за да платим 9 промила такса смет? Лично моите искания са да има някакви правила в тази община, да се гледа, да се изчислява на година колко пари ни трябват за смет, за не само за смет, за данъци, за неща, да седне някой кадърен човек с образование и да извади калкулатор и да изчисли, а не да си говориме неща, които той преди години казва, че няма да увеличава данъци на хората. Това ми било обещание. И затова 15 години не ги увеличил. Еми, 15 години моли да не пипаш нещо. За момент се стигна до ескалация на напрежението и част от протестиращите поискаха да влязат в сградата на общината, но бяха спрени от служители на МВР. След около 30 минути представители на недоволните бяха приети на разговор и изслушани от секретаря на общината Светослав Василев. Той от своя страна ги посъветва да представят исканията си в писмен вид преди предстоящата сесия на Общинския съвет, която се очаква да бъде на 26 януари.